Здравейте на всички, които гледате. Аз съм The Direx и това е моят акаунт, който създадох преди 10 минути някъде. И просто да кажа, че ще снимам на много игри. Първата, която ще е Tanki Online, Minecraft, може да има Wizard 101, даже някой път и IQ може, ако знаете която си игра. Тема героя. И влизаме в видеото. Примерно... да, това е просто пробно. Само да ви покажа. Много ми е малък профила. Не съм играл, не знам кога. И... това ми е хакале бот. Няма игра. Имам хак на Minecraft. Това ми е играта. Те пише, че инстал, но не е. Те са ми просто едни снимки. И като цяло е това. Ето. Ще го показвам. Ако и така също. Ти има 23 ми преди 5 минути, да. Бе там 6 минути. И това е от мен. Да ви харесват клиповете, които ще качвам, да се абонирате, ако ви харесват. И това от мен